Кой? Какво ми донесе? Кой ти го донесе? Дядо Корда, виж. Толкова много си слушкал. Да. Се ми го торише. Има много подаръци. Не е оставил е за другите деца. Има и за другите. Да. Да. Може и за другите. Може. Ще го даваш и на другите деца да си играят, нали? Да. Ама то дядо Коледа пак ли беше направил стъпки? Не. Ти почисти ли? Ама сега вече не е направил стъпки. Бил си е почистил краката ли? Да. Събул се, като е влизал.